А ето така ще изглежда и хорото. Първо го показвам, а след това ще го направим бавно. Имаме раз, два, три, четири, раз, два, три, четири, раз, два, три, четири, раз, два, три, четири. 4 стъпки, 4 такта, 4 фигури, както искайте ги наречете. И започва последният начин. Vamos a empezar con dos básicos hacia la derecha. Започваме с две основни, надясно по посока на хорото. Подскок 2, 3, 4, подскок 2, 3, 4. Остава десен свободен, продължавам да повтарям само основната стъпка, но ще се придвижа назад. Подскок 2, 3, 4 и сега ще се обърна посока центъра на хорото, за да приключа с едно кръстосване наляво с десен крак. Подскок 2, 3, 4. И това е лесният вариант на хорото и започва от начало. Раз, два, три, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4. Още веднъж 2, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4. Сега ще го видим с музика и една идея по-бързо. Ще ви пусна едно забързано северняшко дайчово хоро, за да видите колко динамично може да се танцува. Когато го танцуваме в хоро и е бързо, винаги е по-добре, вместо да вдигаме крака, просто да го поставим напред, за да може да имаме по-бърз преход и да се движи бързо хорото, а не да стои на място. Музика! Много е бързо! Раз, два, три, 4, раз, два, назад! Кръстосвам! Подскок, раз, два, три, подскок, раз, два, три, подскок, назад! Fíjate, me voy moviendo 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ето е един вариант по-бавна музика, която всички познавате. И нека видим. И раз, два, три, 4, 2. Назад. Кръстосвам. Раз, два, три, 4, подскок.